Ти си Емо. Здравейте, аз съм Деси. Аз съм Емо. О, не, явно скажи ме. Аз съм Емо, а тя е Деси. И днес ще правим так на... Каква е музиката? Чанта! Чанта! И първо ще почнем с годишника на Десито. От детската градина. Това е друга работа, ето. Дайте да покажем на хората по-близо. Пепи. Покажи го ти. Така. Твоя честа. Значи, ето този тук. Ето този. По-надолу. Ето този тук е Пепи Николов. Да знаете, изглежда по същия начин, само малко по-висок. Ето това е той в първи клас, после го покажем в четвърти. А това... да, това тук е Вероника. Изглежда по същия начин, само че още по-грозна. Няма да показвам себе си. Така. Добре, това съм аз. Като бях детската градина. Сега съм с по-къса коса. Виждате ме. Така. А сега, както бяхме в... Тая снимка се носи Наполеон. Добре се ме тая. Така. Бяхме продължили към така. Какво е на мода? Чанта! И почваме първи аз. И 3, 2, 1, дай. Първото нещо, което аз напипах е той. Той е за пода, сега си почистваме класната стая. И прозорците. За малко са много добре. Така, това е моята камера. Да. Имитирам и Дени Бановска. Така. С нея снимам. Това е моето куче Лорд. Така да не се сняскате. Оплаши ма! Това е моята камера, дето с нея снимаме клипчета в часовете. Снимаме госпожите какви са тъпи. А това, което снимам в момента, е камерата на Емо. Така, ето моята камера. Камера, все така. Здравей, Лорд. Така. Продължаваш? Не е за тебе. Този път съм аз. Не! Лошо куче. Лошо куче. Така, това е моето досадно куче Лорд. Много го обичам. Много е черен и е лабрадор. Сега аз намерих една отверка. С тази отверка ние отваряме чиновете. Що ни харесва? Разглобяваме ги. Грозно. Лорд, не! Там! Отивай там. Да. Разглобяваме ги, защото не ни харесват, разбира се. И десето има една за всеки случай. Да, сега ще ви я покажа само да я намеря. Ето я. Моята е по-голяма, защото аз ги мразя много повече. Аз ги ръчкам така! И искам да наръчкам госпожите, особено госпожа Николова. Диана Николова. В главата, особено като ни дава тестове. И тя говори по този начин. Деца, моля ви, може ли да ми кажете коя година е роден Леонардо? Не! Защо? Деси! Ами трябва да кажа какво правим ние. Така. Твой ред е. Аз в моята чанта открих един чехъл! Ето го, вижте го. Чехъл. Само един обаче. Сигурно. Къде е другия? Ами не знам. Изгубих го някъде. Следващото нещо, което аз ще ви покажа е кубичка! С нея си ям закуските в час. А пък аз си нося в час чиния. Вижте я, бяла е. Всичко се събира вътре. Всичко. Даже храната на Пепи. О, не, неговата няма как да се събере. Давай да не ги щупим, че после е. Следващото, което намерих е една камера. С нея слагаме си начина и следно се правим, че сме в Big Brother. Говори баш бай брадър! Ти си? Говори баш бай брадър! Нило, къде си маш, тайшия? Да. Опа. Камерата се щупи. Не е вярно. Да, знам колко ли пъти не е падала. Да. Между другото, вижда се... Да, това е друга интересна случка. Да, това е друга интересна случка. Днес се носим по една топка. В час да е по-интересно целим. Да целим учителките. Тази е много лекичка. Удраме ги главите. Те слепим им тиксо по косите. Те са свикнали, слагат си каски през часовете за всеки случай. Да, точно тъй. Каски. Може ли само малко? Само малко, да. Сега.
Ох, малко да пина вода, че... Ужас! Това не е вода, това е слюнка! След като това си добавите, да. Продължаваме! Порете. Добре. Аз имам... Одеколон. Викинг! Той е за коса. За коса. За коса е. И за тяло може да е. Ама малко щипе. Аз имам един адски много селен парфюм. Не му помня името. Ню Йорк. Гледай сега, действително направо ще припадне от мири, защото е много хубав. Казах ви! Продавам ми го. Ама не, той е на бащата на Денис. О, боже. Ох. Нещо стана, какво стана? Боже, той не се намирише силно. Е хубав. Може ли да спреш? Да. Вече не си чувствам обонянието, дори не знам, че имам такова. Ох. Ето, да си взема чантата. Продължаваме ли? Да. Така, в моята чанта намерих един парцал. Това ми е тетрадката по изобразително. Да, имаме тетрадки. Вижте какво съм писала. Дай Боже изобразително да изгори. Както от Суро мрази география. Само това. Както от Суро мрази география. Ние мразим изобразително. Особено География е приятен част. Да. Учим за Северна Америка. Уху! Следващото, което аз намерих е дистанционно. Това не знам как се звало. Вчера правим парти. И аз също имам едно! Не си спомням какво е станало. Дали работи? Не. Не, моето само присвятка. Не може да го видите. Да, не го виждате. Продължаваме. Така. Ти си. Тук при мен се вижда едно нещо. Тетрадка по математика. На кой му бука? По-добре от изобразително. Да, поне съм писал нещо. Тя ми е първата тетрадка, не за годината, за втория срок, която изписвам. И вече съм изписал вече 2 страници за първи път. Да. Колко малко. А пък аз в моята чанта намерих едно куче от Америка. Подариха ми го. Вижте го, много е хубаво. Да, ще ме издеш. Сега ще извикам Морт. Сега ще извикам Морт. Айде, отивай там. Извинявай. Заболя ли те? Така е. Което аз намерих е крава Милка. Да, използваме се в часовете. Доим я и тя ни пуска шоколад. Милка. Милка. Какъвто си поискате. Черен, ягодо, даже понякога и Елзе ни пуска. Така. Как се казваш? Милка. Аз пък тук намерих едно извънземно. Вижте, то даже издава звук. Издава и звук, бе. Чудесно е за хората с малък мозък. Живо доказателство. Защо си мислите, че го има? Моя мозък се е много голям. Да, ама не. Добре, остави го вече. Уай! Следващото нещо, което аз набирам е... Ей, цуй! Мик. Вау! Тя отиди Бързо там. е, нали? Гледайте с кули са, бе! А пък другото, което аз намерих... Аз намерих Куинс. Аз намерих гуменки. И аз имам. Моите гуменки. Вижте, дай си ги туна. Охо, какво още имам? Ага, вижте. Имам кубети.
свършили. А пък аз имам коректор. Така боядисваме госпожите. Особено косите им. Так. Имам цокачи. Аз пък имам iPhone! Тефтерче. Ако искам Тук даже госпожата ми се е подписала. Ето. Вижте. Сега искаме да ви покажем едни много луди клипове. Познайте какво игра? Да, това е My Talking Tom. Разбира се. И аз имам. Който... Вижте какво намерих. Песнички, които сме писали. Смешни песнички. Да, сега. това беше за Crazy черта Animals. Искахме да пишем... Сега ще ви тези песни. изпея Чакай, едната. аз ще искам да прочета едната. Ще я прочетем само, няма да я пеем. В супата ми има най-химични вещества. Те са най-полезни за големите деца. В супата ми има сяра от оная малка гара. В супата ми има и една бучка кал от дебелия кавал. В супата ми имам и... Какво? Супата ми има Супата ми май има и шкурка. Чувам как в нея е топурка. Топурка, моята мърта костенурка. И чакай, забравих да допълна, в супата ми има и масло от дебелото черво. Да. А аз искам да ви прочета една друга песен, Касапина. Чакай, сега ще пуснем така вдъхновяваща песничка. Касапина, той знае кога се къпеш. Касапина, той гледа как смъркаш. Касапина, той сипва бензин в косата ти. Касапина, уби мухата ти. Касапина, стои пред теб. Касапина, предлага сладолет оцет. Ей! Имаше една луда песничка. Мими се има хубава кола. Хубава кола, хубава кола. Мими си има хубава кола, но тя изгоря. Хей! Слушай, Ники Минаж. Имаме и друга песничка. Жигули, Жигули, ти си хубава кола. Жигули, Жигули, ти си моята жена. Няма да те дам. Аз намерих само още едно нещо. Гумичка без корем. Ето, без корем. Аз даже не използвам гумички. Имам само един хикъл и една тетрадка. И битбокс. Hello! И за втората част не знам какво ще правим. Само. Hi, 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 hi. Hello! Hello! Да, за втората част определено не знам какво ще правим. Може би ще правим кифли. Не. И се връщаме след паузата. След рекламите. Върнаме се за втората част на... Дейзи, MC, BFF. И отначало не се представихме. Нищо! Да. И сега ще говорим за кифлите и те както да знаете. Как се снимат? И да, сега да се приближи малко. Let's go to the floor. Let's go to the beach, each. И той си го пее много. Сега ще покажем как ще наколим цялото кълбо за 33 секунди! По-малко са, 5 секунди. Канада. United Показва се, States, еди какво си. United States. Следващото е Мексико, Бразилия, Перу. Тук даже нещо има дупка в земята. Това е озоновата дупка. Озоновия слой. Озонова дупка! Същото на озоновия слой. Тук той е Африка. Сега ще ви покажем къде е България. Не знаем. Не ни пука. Тук някъде. Как се върти кълбото? Някъде там. На кой му дреме? Защо си мислите, че в България не са дошли извънземни? Защото е България. Бойко Борисов е тука. Ще прави магистрали. Магистрали! Опа! Остави, измъква се. Аз съм Наполеон! Аз открих Америка!
Америка! Не. Бъркаш. Не Наполеон е открил Америка. Ханко, брате! Ханко, брат! Шегуваме се, разбира се, че знаем кой е открил Америка. Как беше? Колумб. Колумб и другия... Нещо с Америко Беркучи или какво беше? Америго Веспучи. Америко Веспучи. С Г е. Америго. Веспучи. Гледайте. Александър Маккензи. И другия не помня името. Но кой му помни другото? Този клип не ми харесва особено. Ще го правим. И до скоро! Колко минути стана? Опа! Това ще трябва да го караме в издънки. Да, добре. Здравейте! Айде да им покажем Word. Word! Сега ще ви покажа моето кученце Лорд. Това кученце е много голямо. Аз го яздам. Къде се качил? Там ти е забранено да се качваш. Гледайте колко малко кучи. Да. Горкия, колко е сплашен. Ела тук, ела. Ела няма страшно, дела. Да запознаем. Ди! Айде, тръгвай. Много е пухкав. И много мързелив. Word, покажи се на камерата. Покажи се! Не бягай! Той е много срамежлива звезда, не ме настъпвай. Тук, не бягай. Хайде, как сте снимали в едно изписание? Вижте го! Седни, Лорд. Долу! Това е Лорд, моето кученце, което е много мързеливо и много игриво. Сега не си личи, че е такъв, ама... Просто е срамежлив. Здравей! Де стои Word? Обичам това. Ще го караме в издънки. Здравейте! Става странно.